когато сме нападнати от огромно слузесто нещо, се нуждаем от голям герой. Е, да се заемаме! Когато злодеите започнат да вилнеят, еле, нямам никаква идея какво точно става тук. Е нужен герой, който да се справи с тях. Страхотно е! И ето, че е време за герои! Новата поредица Бен 10 на 10 октомври от 16:20 само по Cartoon Network.